върнах се доста назад в годините. Това как имаш рожден ден, идват ти гостите, родителите те карат да говориш стихотворения, песнички, не можеш да си отвориш подаръците, не можеш да си хапнеш от сладкиша. Всички тези неща са доста, бих казала, неприятни за едно малко дете. Но идва един змей, който всъщност се ражда в нейната фантазия и това е нейният начин да избяга. Сцената е богата на ефекти. Децата се радват, защото са включени в сюжета. Авторът на пиесата Румен Николов казва, че съвременният куклен театър трябва да следи тенденциите в детското ежедневие. Ако познава човек децата, не е трудно, аз цял живот това работя. Занимавам се с децата. Важното е малкият човек да бъде равностоен партньор на големия, когато нещата се променят. Цели 6 уши, няма да проверим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Режисьор и музикален оформител на постановката е руският режисьор и продуцент Давид Бурман, който работи основно в Русия и Израел. Трудното е, когато не знаеш какво актьорите правят. Импровизират. Но когато забележителният художник Дима Бобрович е създал такива образи, всичко е много леко и приятно. Но най-важното е никой да не забравя, че идва от детството си. Заедно с рожденичката, розовото змейче също има свои мечти. Какъв искаш да станеш? Искам да стана Зеорин. От Сливенския куклен театър споделиха, че отдавна имат идея да поставят постановка на Румен Николов. Днес тя е факт, а най-голямата радост и висока оценка се вижда в очите на децата.